Ще снимам, чакай. Бати планината, ма оттам от панорамното трябваше да го направя. Да. Там от панорамното, така от колата, знаеш по-готино става. А, 980. Мога го показваш на англичаните за Аз снимам. на руснаците. Какво снимам? Е така, мене ме снимам. А, теб. Тук сме в село Бели Искър, община Самоков. Едно селце в подножието на коя планина? На Странча. На Рила, бе. На Ти не знаеш. подножието на Рила планина. Това за BTV новините. Хубаво е, приятно е. Растат бързо космите. Значи, вземи, че ми се отпече ръката.